Днес ще се спрем на една от най-вълнуващите и дълбоки глави в Библията. Откровение 6 глава. Тази глава разкрива част от пророчествата за последното време, които често наричаме Апокалипсис. В нея се описват четирите конници на Апокалипсиса, символизиращи различни бедствия, които ще настъпят преди края на света. Но какво означават тези символи за нас днес? Нека заедно да разгледаме тази глава и да видим какво можем да научим от нея. Първият конник. Белият кон. Откровение 6 глава 2 стих казва: И видях бял кон, а яздещият на него имаше лък, и му бе даден венец, и той излезе като победител, за да победи. Този конник символизира завоеванията и победите. Някои тълкователи виждат в него образа на Христос, който побеждава злото и разпространява своето царство по света. Но други вярват, че това е символ на фалшиви лидери и империи, които претендират за мир и власт, но всъщност носят разрушение. В нашето време виждаме как много лидери и движения претендират за истина и справедливост, но техните действия водят до разединение и конфликт. Нека помним, че истинската победа идва само от Господа и от Неговата правда. Вторият конник – червеният кон. Откровение 6 глава стих 4 казва: И излезе друг кон, огнено червен, а на яздещия на него бе дадено да вдигне мира от земята, така че човеците да се избиват един друг и му бе даден голям меч. Червеният конник символизира войната и насилието. Днес светът е изпълнен с конфликти и войни. От малки локални сблъсъци до глобални конфликти, човечеството продължава да се бие и унищожава. Тези войни ни напомнят за нашата греховност и нуждата от покаяние и мир. Нека се молим за мир и разбирателство между народите и да работим за разрешаване на конфликтите по мирен начин. Третият конник – черният кон. Откровение 6 глава, 5 и 6 стих казва: И когато отвори третият печат, чух третото живо същество да казва: Елай виж, и видях, и ето черен кон, и яздещият на него имаше везни в ръката си. Тогава чух нещо като глас и сред четирите живи същества, който казваше: Един хиникс пшеница за динарии и три хиникса ечемик за динарии, а елея и виното не повреждай. Черният конник символизира глада и икономическите кризи. Днес много хора страдат от недостиг на храна и основни ресурси. Икономическите кризи и неравенството между богатите и бедните стават все по-изразени. Тези проблеми ни напомнят за нуждата от социална справедливост и състрадание. Като християни сме призвани да помагаме на нуждаещите се и да работим за справедливост в нашето общество. Четвъртият конник – пепеляво сив кон. Откровение 6 глава стих 8 казва: И видях, и ето пепеляво сив кон, и името на яздещият на него беше смърт, и ядът вървеше след него, и им бе дадена власт над четвъртата част от земята, да умъртвят с меч, с глад, с мор и с земните зверове. Пепелявосивият конник символизира смъртта и разрушението. Смъртта е неизбежна част от човешкото съществуване, но тя ни напомня и за нашата крайна съдба и нуждата от спасение. В последните времена ще видим увеличаване на бедствия, болести и смърт. Тези събития ни напомнят за важността на вярата и надеждата в Христос, който е победил смъртта и ни обещава вечен живот. Брати и сестри, пророчествата в Откровение 6 глава не са само предупреждения за бъдещето, но и призив за действие в настоящето. Те ни напомнят за нашата отговорност като християни
да живеем вярата си и да бъдем светлина в тъмнината. Нека се молим за мъдрост и сила да устоим на изпитанията, които идват, и да помагаме на другите да намерят надежда и спасение в Христос. Живеем в епоха, когато събитията в света сякаш отразяват пророчествата на Откровение 6 глава. Нека се вгледаме в настоящите събития и да видим как те съответстват на описанията на четирите конника. Белият конник. Светът днес е изпълнен с много идеологии и движения, които претендират за истината и предлагат решения на глобалните проблеми. Някои от тези движения носят позитивни промени, но други водят до повече разделения и конфликти. Трябва да бъдем внимателни и да различаваме истината от заблудата, търсейки мъдростта и ръководството на Святия Дух. Червеният конник. Конфликтите и войните продължават да бушуват по света. От местни бунтове до международни войни, насилието и омразата се увеличават. Ние като християни сме призвани да бъдем носители на мир и разбирателство. Да молим за прекратяване на войните и да работим за разрешаване на конфликтите чрез диалог и сътрудничество. Черният конник. Икономическите неравенства и глада са нарастващи проблеми в много части на света. Глобалните пандемии и природни бедствия само задълбочават тези кризи. Ние сме призвани да проявяваме милосърдие и състрадание, като помагаме на бедните и нуждаещите се и да се борим за справедливост и равноправие. Пепеляво сивият конник. Смъртта и болестите са неизбежна част от живота, но в последните години наблюдаваме увеличение на глобалните здравни кризи. Пандемии, болести и природни бедствия напомнят за нашата уязвимост и нуждата от вяра и надежда в Исус Христос. Той е нашата единствена истинска утеха и спасение в лицето на смъртта. Какво да правим? Практически насоки за християните днес. Вярвайте в Божието Слово. Пророчествата ни напомнят, че Бог има план и че Неговото Слово е вярно и неизменно. Четете Библията и се укрепвайте в познанието на Божието Слово, за да можете да разпознавате знаците на времето. Молете се постоянно. Молитвата е мощно оръжие срещу злото и бедствията. Молете се за мир, справедливост и милосърдие. Молете се за водачите на нациите и за всички, които страдат. Помагайте на нуждаещите се. Проявете милосърдие и състрадание към бедните и страдащите. Участвайте в благотворителни дейности и помагайте на тези, които са в нужда. Това е един от най-важните начини да покажем Христовата любов на света. Проповядвайте Евангелието. Споделяйте вярата си и благата вест за Исус Христос с другите. Времето е кратко и много хора се нуждаят от надежда и спасение. Бъдете смели в свидетелството си за Христос. Бъдете готови за Неговото пришествие. Исус ще се върне отново и ние трябва да бъдем готови. Живейте праведно. Вярата ви да бъде силна и сърцата ви да бъдат подготвени за срещата с Него. Братя и сестри, пророчествата в Откровение 6 глава ни призовават да бъдем бдителни и верни на нашия Господ. Нека не се плашим от събитията около нас, но да се укрепваме в вярата и надеждата в Исус Христос. Той е нашият Спасител и Цар и Неговото Царство ще бъде вечно. Нека да живеем така, че да бъдем светлина в този свят и да подготвим сърцата си за Неговото славно пришествие. Амин. Братя и сестри, днес ще разгледаме един от най-важните и същевременно страшни пасажи в Библията. Глава 12 от книгата Откровение. Тази глава ни разкрива духовните реалности и битката между доброто и злото, която се води
както на небето, така и на земята. Тази истина е трудна за приемане, но е жизнено важна за разбирането на нашето духовно състояние и за подготовката ни за бъдещето. Нека прочетем Откровение, 12 глава, от 1 до 6 стих. И тогава в небето се яви велико знамение. Жена, облечена със слънцето, стъпила върху луната и с корона от 12 звезди на главата си. Тя беше бременна и викаше от болки, защото започваше да ражда. След това в небето се яви и друго знамение. Огромен червен змей с 7 глави, 10 рога и 7 диадеми, по една на всяка от главите му. Опашката му повлече една трета от звездите на небето и ги хвърли на земята. Змеят застана пред жената, която щеше да ражда, защото искаше да изяде детето й веднага, щом се роди. Тя роди момче, син, определен да управлява всички народи с железен жезъл. Детето й обаче беше грабнато и отнесено при Бога и неговия престол. Жената избяга в пустинята, където Бог й беше приготвил място, за да може там да се грижат за нея 1260 дни. Жената, облечена със слънцето, с луната под нозете си и корона от 12 звезди на главата си, символизира Божият народ, Израел в Стария Завет и църквата в Новия Завет. Тя представлява всички вярващи, които са част от Божия план за спасение. Големият червен змей е символ на Сатана. Седемте му глави и 10 рога представляват неговата сила и влияние в света. Той е врагът на Божият народ и се стреми да унищожи всичко, което е свято и праведно. Момчето, което жената ражда, е Исус Христос. Той е Месията, който е роден, за да донесе спасение на света. Неговото раждане е кулминацията на Божият план и знак за победата над злото. Следващите стихове разкриват, че на небето избухва война. Откровение 12 глава от 7 до 9 стих. И стана война на небесата. Излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И беше свален големият змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами целият свят. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Сатана и неговите ангели са свалени на земята. Това означава, че битката продължава тук на земята и ние сме част от тази битка. Сатана, осъзнавайки, че времето му е ограничено, усилва усилията си да мамят и разрушават. Откровение, 12 глава, стих 12. Затова веселете се небеса и вие, които живеете в тях, но горко на вас, земя и море, защото дяволът слезе при вас много разярен, понеже знае, че му остава малко време. Трябва да бъдем будни и духовно подготвени. В Ефесяни 6 глава, в 10 и 11 стих се казва: най-накрая заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се с Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Ние трябва да се облечем в Божието всеоръжие, което включва пояс на истината, нагръдник на правдата, обувки на боговестието, щит на вярата, шлем на спасението и меч на духа. Тези оръжия ще ни помогнат да устоим на атаките на Сатана. Молитвата е нашата връзка с Бога и нашето най-силно оръжие в духовната битка. В Първо Солунци 5 глава стих 17 се казва: молете се непрестанно. Когато се молим, ние не само комуникираме с Бога, но и получаваме сила и мъдрост от Него. Молитвата ни укрепва и ни помага да устоим на изкушенията и атаките на злото. Исус Христос е нашата най-голяма надежда и сила. Той е победил света и всички сили на злото. В Йоан
16 глава, стих 33, Иисус казва: В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Когато уповаваме на Христос, ние намираме мир и увереност, че Той ще ни води и защитава в тази духовна битка. Бог ни е създал да живеем в общност с други вярващи. Ние се нуждаем от подкрепата и насърчението на нашите братя и сестри в Христос. В Евреи 10 глава 24 и 25 стих се казва: И нека се грижим един за друг, така че да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичаи да престават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. В общността ние намираме подкрепа, насърчение и духовна сила. Братя и сестри, Откровение 12 глава ни разкрива истината за духовната битка, която се води около нас. Не можем да пренебрегнем тази реалност. Трябва да бъдем будни, подготвени и постоянни в молитва. Нека се облечем в Божието всеоръжие и да уповаваме на нашия Спасител, Иисус Христос. Той е нашата сила и нашето спасение. Господи Боже, благодарим Ти за Твоето Слово и за истината, която ни разкриваш. Молим Те, помогни ни да бъдем будни и подготвени за духовната битка, която се води около нас. Дай ни мъдрост, сила и вяра да устоим на изкушенията и атаките на злото. Нека се облечем в Твоето всеоръжие и да уповаваме на Твоята сила и любов. Води ни и ни закриляй във всяка стъпка от нашия живот. Молим всичко това в името на Исус Христос. Амин. Брати и сестри, нека излезем от тук днес с обновена вяра и решителност да следваме Христос. Нека бъдем светлина в този свят и свидетели на Божията истина и любов. Бог да ви благослови и да ви закриля. Амин. Признаци, че дяволът блокира вашето благословение. Всички ние търсим благословенията на Бога в живота си, но понякога се сблъскваме с препятствия, които ни карат да се чувстваме обезкуражени и далеч от благодата на Господа. Нека разгледаме някои от тези признаци и как можем да ги разпознаем и преодолеем. Постоянни пречки и препятствия. Когато се стремите към нещо добро и благородно, но срещате постоянно пречки и препятствия, това може да е знак, че дяволът се опитва да блокира вашето благословение. В Библията се казва: Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Затова трябва да сме подготвени за духовна борба и да се молим за сила и мъдрост. Чувство на отчаяние и обезкуражаване. Дяволът често използва обезкуражението като оръжие, за да ни отклони от пътя на благословението. Когато изпитваме силно чувство на отчаяние и безнадежност, това може да е знак, че врагът се опитва да ни задържи. Важно е да помним думите на Господа. Не бой се, защото аз съм с теб. Не се страхувай, защото аз съм твой Бог. В Исаия 41 глава стих 10. Разделение и конфликти. Дяволът обича да създава разделение и конфликти между хората. Когато виждаме, че отношенията ни с нашите близки, с нашето семейство и приятели се влошават без видима причина, това може да е знак за дяволска намеса. Павел ни предупреждава в Римляни 12 глава стих 18. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всичките човеци. Затова трябва да се стремим към единство и мир, като се молим за прощение и разбирателство. Липса на духовна радост и удовлетворение. Дяволът се стреми да ни отнеме радостта и удовлетворението, които получаваме от връзката си с Бога.
Когато усещаме духовна сухота и липса на радост, трябва да се запитаме дали не сме под дяволско влияние. Исус ни напомня в Йоан 10 глава стих 10. Крадецът влиза само за да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Затова трябва да се стремим към близост с Бога, чрез молитва, четене на Словото и участие в богослужения. Изкушения и грехове. Дяволът често ни изкушава да съгрешим, за да ни отклони от благословенията на Бога. Ако се чувстваме подложени на постоянни изкушения и грехове, това може да е знак за дяволска намеса. Апостол Яков ни съветва: покорявайте се на Бога, противете се на дявола и той ще бяга от вас. В Яков 4 глава стих 7. Затова трябва да се борим с изкушенията чрез молитва и упование на Божията сила. Липса на духовна дисциплина. Когато забележим, че сме загубили своята духовна дисциплина, като молитва, четене на Библията и участие в църковни събрания, това може да е знак за дяволско влияние. Дяволът се стреми да ни разсее и да ни отдалечи от връзката ни с Бога. Апостол Павел ни призовава: винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христос Исус. Да поддържаме духовната си дисциплина е от съществено значение за запазване на нашата връзка с Бога и за преодоляване на дяволските нападки. Финансови трудности. Финансовите трудности също могат да бъдат знак, че дяволът блокира нашето благословение. Когато изпитваме неочаквани и непрекъснати финансови проблеми, трябва да се молим за мъдрост и защита. Бог ни обещава в своето слово. Филипяни, 4 глава, стих 19. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство в слава на Христа Исуса. Затова трябва да се доверим на Бога и да се молим за Неговата помощ във всяка финансова ситуация. Загуба на цел и посока в живота. Дяволът се стреми да ни обърка и да ни отклони от Божият план за нашия живот. Когато се чувстваме, че сме загубили цел и посока, това може да е знак, че дяволът се опитва да ни задържи. В Притчи, 3 глава, 5 и 6 стих се казва: уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Трябва да се молим за Божието водителство и да се стремим да следваме Неговата воля за нашия живот. Здравословни проблеми. Постоянните здравословни проблеми също могат да бъдат знак за дяволско влияние. Дяволът се стреми да ни отнеме силата и здравето, за да ни отклони от служенето на Бога. В Яков 5 глава, 14 и 15 стих се казва: и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне и ако е извършил грехове, ще му се простят. Трябва да се молим за изцеление и да уповаваме на Божията сила за възстановяване на нашето здраве. Духовни атаки и сънища. Духовните атаки и кошмарните сънища също могат да бъдат знак за дяволско влияние. Дяволът се опитва да ни наплаши и да ни отклони от Божието благословение чрез сънища. В Псалми 91, 5 и 6 стих се казва: няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети денем, от мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която опустошава всред пладне. Трябва да се молим за Божията защита и да вярваме, че Той ще ни избави от всяко зло.
Братя и сестри, нека бъдем бдителни и внимателни към тези признаци, че дяволът блокира нашето благословение. Нека се молим за Божията мъдрост и сила да разпознаваме и преодоляваме всяко препятствие, което врагът поставя пред нас. Нека се доверим на нашият Господ Иисус Христос и да се стремим към Неговото благословение, знаейки, че Той е винаги с нас и ни подкрепя във всяка ситуация. Господи Божие Всемогъщи, ние стоим пред Теб със смирени сърца и Ти благодарим за Твоята безкрайна любов и милост. Признаваме, че често се сблъскваме с трудности и препятствия, които ни отклоняват от Твоето благословение. Молим Те, дари ни мъдрост и сила да разпознаваме знаците на дяволските нападения в нашия живот. Помогни ни да останем твърди във вярата си, да се противопоставим на изкушенията и да преодолеем обезкуражението и отчаянието. Нека Твоят дух ни води и укрепва в моменти на изпитание. Напомни ни, че Ти си с нас и че Твоята благодат е достатъчна за всяка наша нужда. Води ни по Твоите праведни пътеки и ни защитавай от всяко зло. Молим Те, Господи, изпълни сърцата ни с мир, радост и духовна сила. Нека Твоето присъствие бъде нашата постоянна опора и упование. Дай ни благословенията, които си приготвил за нас, и нека Твоето име бъде прославено във всичко, което правим. В името на Исус Христос се молим. Амин. Често в живота ни се появяват моменти на несигурност, изпитания и объркване. Ние търсим отговори, насоки и знаци, които да ни покажат, че вървим по правилния път. Тази проповед е посветена на разбирането, че Бог винаги ни подготвя за нещо по-голямо и по-добро, дори когато не го осъзнаваме. Много пъти ние очакваме да видим знаците от Бог в грандиозни събития или драматични промени. Но често Бог работи в тишината и в малките, невидимите моменти на нашия живот. Помислете за Йосиф, който бе предаден от братята си и продаден в робство. Той не знаеше, че Бог го подготвя за велики неща, като го поставя на изпитания и трудности. Но именно тези изпитания го подготвиха да стане втори след фараона в Египет и да спаси много животи по време на глада. Търпението и вярата са ключови, когато чакаме знаците от Бог. Често се чувстваме нетърпеливи и искаме всичко да се случи веднага, но Бог ни учи на търпение. В Библията има много примери за хора, които са чакали дълго време, преди да видят изпълнението на Божиите обещания. Авраам и Сара чакаха десетилетия за раждането на Исак. Давид бе помазан за цар, когато беше млад, но стана цар много години по-късно. Чрез тези примери виждаме, че Бог работи по свое време и че трябва да имаме вяра и търпение. Всяко изпитание, през което минаваме, е част от Божия план за нашето усъвършенстване и подготовка. Бог използва трудностите, за да ни учи на смирение, сила и доверие в Него. Спомнете си историята на Йов, който изгуби всичко, но остана верен на Бог. В крайна сметка, Бог възнагради Йов за неговата вяра и го благослови още повече. За да разпознаем знаците, които Бог ни изпраща, трябва да се научим да слушаме Неговия глас. Това изисква молитва, четене на Библията и размисъл. Винаги, когато се чувствате изгубени или несигурни, обърнете се към Бог в молитва и търсете Неговото водителство. В Библията четем, че Бог говори на Илия, не в бурята или земетресението, а в тихия глас. Когато разпознаем Божиите знаци в нашия живот, е важно да ги признаем и да благодарим на Бог за Неговото водителство. Всеки знак е свидетелство за Божията любов и грижа към нас. Апостол Павел ни напомня да благодарим на Бог във всичко, защото всяко нещо работи
за доброто на тези, които обичат Бог. Едно от най-важните части на Божията подготовка е духовното израстване. Често преминаваме през духовни изпитания, които ни укрепват и ни приближават до Бог. В този процес ние се учим да се доверяваме на Него и да разчитаме на Неговата сила, а не на нашите собствени способности. Молитвата и постът са ключови инструменти в този процес. Те ни помагат да се освободим от светските грижи и да се фокусираме върху Божията воля. Често сме склонни да пренебрегваме малките знаци, които Бог ни изпраща всекидневно. Това може да бъде дума от приятел, случайно прочетен стих от Библията или дори мисъл, която ни идва в молитва. Тези малки знаци са начините, по които Бог ни води и ни показва, че сме на правия път. Важно е да сме внимателни и да обръщаме внимание на тези малки моменти, които могат да имат голямо значение за нашето духовно пътуване. Бог често използва хората около нас, за да ни предаде своите послания. Това може да бъде пасторът, който проповядва в неделя, приятел, който споделя своята вяра, или дори непознат, който показва милост и състрадание. Важно е да разпознаваме Божията работа в живота на другите и да сме отворени за помощта и съветите, които получаваме от тях. Бог ни подготвя не само за нашето лично духовно израстване, но и за служение към другите. Всеки от нас има уникални дарби и таланти, които Бог иска да използва за Неговото царство. Когато се доверим на Божията подготовка и следваме Неговите знаци, ние сме в състояние да служим на другите по начини, които надминават нашите собствени очаквания. Това служение може да бъде в нашето семейство, в църквата, на работното място или в общността. Един от най-големите врагове на вярата е съмнението. Когато се изправим пред трудности и изпитания, съмнението може да ни завладее и да ни отклони от Божия път. Но е важно да помним, че съмнението е естествено и че Бог разбира нашите страхове и несигурности. В такива моменти трябва да се обърнем към Него с открито сърце и да поискаме Неговата помощ. Бог е винаги до нас, готов да ни подкрепи и да ни даде увереност. Когато разпознаем знаците, които Бог ни изпраща и видим Неговата ръка в нашия живот, е важно да споделим нашето свидетелство с другите. Свидетелството за Божията работа в нашия живот не само укрепва нашата вяра, но и вдъхновява и насърчава другите. Ние сме свидетели на Божията любов и милост и нашата задача е да споделяме тази радост с всички около нас. Брати и сестри, Бог е винаги с нас и ни подготвя за велики неща. Нека се доверим на Неговия план, да се вслушваме в Неговият глас и да разпознаваме знаците, които Той ни изпраща. Нека използваме всяка възможност да израстваме духовно и да служим на другите с любов и състрадание. Бог ни води по пътя на правдата и ни подготвя за вечния живот с Него. Вярвайте, че това е вашият знак и че Бог винаги работи за вашето добро. Братя и сестри, днес искам да говорим за едно състояние, което много от нас може би изпитват в момента или са изпитвали в миналото – духовно изтощение. Това е състояние на умора и слабост, което не е физическо, а духовно. Може би се чувствате далеч от Бога, губите вяра или надежда, или просто не намирате утеха в молитвите си. Ще разгледаме причините за духовното изтощение и ще се помолим за Божията защита и подкрепа в тези трудни времена. Един от основните фактори за духовно изтощение е липсата на постоянна духовна практика. Както физическото ни тяло се нуждае от редовни упражнения, така и духът ни се нуждае от ежедневна връзка с Бога. Молитвата, четенето на Библията и размишлението върху Божието Слово са основни причини за поддържането на духовната ни сила.
Когато тези практики отсъстват от ежедневието ни, духовната ни енергия намалява и се чувстваме изтощени. Грехът създава преграда между нас и Бога. Когато допускаме греха в живота си, това води до чувство на вина и срам, които ни отдалечават от Божията благодат и мир. Апостол Павел казва в Римляни, 3 глава, 23 стих: «Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога». Грехът не само разрушава нашата връзка с Бога, но и смуква духовната ни сила и радост. Бог ни е създал да живеем в общност с другите вярващи. Когато сме изолирани, ставаме уязвими на духовно изтощение. Евреи, 10 глава, 25 стих ни насърчава: «Като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичаи да престават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава». Общността ни подкрепя, насърчава и ни помага да останем твърди във вярата си. Когато се стремим да следваме Христос и да живеем според Неговата воля, ставаме мишена на духовни атаки. Дяволът използва всякакви средства, за да ни отклони от пътя на правдата. Ефесяни 6 глава стих 12 ни напомня: «Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу злите духове под небето». Как да преодолеем духовното изтощение? Започнете отново с малки стъпки да възстановявате своята духовна практика. Четете Библията всеки ден, молете се и размишлявайте върху Божието Слово. Намерете време за тишина и размишление върху Божието Слово, за да чуете Божия глас. Псалми 119:105 стих ни казва: «Твоето Слово е светилник за краката ми и веделина на пътеката ми». Нека Божието Слово бъде наш водач и източник на сила. Изповядайте греховете си пред Бога и потърсете Неговата прошка. 1 Йоан, 1 глава стих 9 ни обещава: «Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда». Приемете Божията благодат и прощение и оставете тежестта на греха зад себе си. Присъединете се към група за библейско изучаване или молитвена група. Споделете своите борби и радости с други вярващи. Нека се насърчаваме взаимно и се молим един за друг. Галатяни, 6 глава, 2 стих ни напомня: «Един на друг си носете теготите и така изпълнявайте Христовия закон». Апостол Павел ни съветва в Ефесяни, 6 глава, от 10 до 18 стих: «Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола, защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу злите духове под небето. Затова вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко да устоите. И така, стойте препасани с истина през кръста си и облечени в правдата за бронен нагръдник и с краката си обути с готовност чрез благовестието на мира. А освен всичко това, вземете вярата за щит, с който ще можете да угасите всички огнени стрели на лукавия. Вземете също за шлем спасението и меча на духа, който е Божието Слово. Като се молите в духа по всяко време, със всякаква молитва и прошение, бодърствайте в това с неуморно постоянство и молба за всички светии». Нека се помолим заедно, братя и сестри. Господи Боже, благодарим Ти за Твоята неизменна любов и милост. Признаваме, че понякога се чувстваме духовно изтощени и далеч от Теб. Молим Те, прости ни греховете
и ни очисти от всяка неправда. Възстанови нашата духовна сила и ни изпълни със своят свят дух. Помогни ни да възстановим нашата връзка с Теб чрез молитва, четене на Твоето Слово и живот в общение с другите вярващи. Господи, защити ни от духовните атаки и ни облечи с Твоето всеоръжие. Дай ни мъдрост и сила да устоим на изкушенията и да живеем според Твоята воля. Изпълни сърцата ни с Твоята мир и радост и ни води по пътя на правдата. Молим се всичко това в името на Исус Христос. Амин. Братя и сестри, завършвайки днешната проповед, искам да ви оставя с няколко насърчителни думи и практични съвети за справяне с духовното изтощение. Не забравяйте, че Бог е винаги с вас. Въпреки чувството на изтощение и умора, Бог никога не ни изоставя. В Исаия 41 глава, стих 10 се казва: Не бой се, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Аз ще те укрепя, ще ти помогна, ще те подкрепя с праведната си десница. Бог е нашата опора и сила, и Той винаги е до нас, дори когато не го усещаме. Възстановете своята духовна дисциплина. Започнете деня си с молитва и четене на Библията. Намерете подходящо време и място за тези дейности, така че да можете да се концентрирате и да се свържете с Бога. Когато четем Божието Слово, получаваме насърчение, мъдрост и сила да продължим напред. Не се изолирайте. Търсете подкрепа на църковната общност и на други вярващи. Споделяйте своите чувства и борби с хора, които могат да ви разберат и да се молят за вас. Взаимната подкрепа и молитва са мощни инструменти за справяне с духовното изтощение. Духовното изтощение често е свързано и с физическо и емоционално изтощение. Затова е важно да се грижим и за телата си. Почивайте достатъчно, хранете се здравословно и отделете време за релаксация и хобита, които ви носят радост и мир. Бог ни е дарил с специални дарби и таланти. Използвайте тези дарби за служение на другите и за прослава на Бога. Когато служим на другите, ние също се изпълваме с радост и удовлетворение, което ни помага да се справим с изтощението. В ежедневието си търсете Божието водителство. Предайте на Него всичките си тревоги и грижи. В Притчи, 3 глава, 5 и 6 стих се казва: Уповавай се на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя твоите пътеки. Нека Бог бъде вашият водач във всяко решение и действие. Нека завършим с още една кратка молитва. Господи Боже, благодарим Ти за времето, което прекарахме заедно в размисъл и молитва. Благодарим Ти за Твоето Слово и за Твоето присъствие в живота ни. Молим Те, помогни ни да възстановим духовната си сила и да преодолеем изтощението. Води ни и напътствай ни във всяко наше действие и решение. Благослови нашите усилия и ни подкрепяй във всяка трудност. Господи, изпълни сърцата ни с Твоята мир и радост. Помогни ни да останем верни за Теб и на Твоето Слово. Защити ни от всякакво зло и ни води по пътя на правдата. Молим се всичко това в името на Исус Христос. Амин. Брати и сестри, нека продължим да търсим Божието лице и да се доверяваме на Неговата безкрайна любов и милост. Нека оставим всички наши тревоги и грижи на Него, защото Той е нашият Бог и нашият източник на сила и надежда. Амин. Днес ще говорим за една изключително важна и вдъхновяваща тема – Второто пришествие на Исус Христос. Това е събитие, което всички християни очакват с нетърпение и надежда. Нека се задълбочим в Божието Слово и разберем какво означава
това за нас днес и как трябва да ни мотивира в нашия християнски живот. В Йоан 14 глава, 2 и 3 стих, Исус ни дава едно от най-утешителните обещания. В домът на Моя Отец има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, така че, където съм аз, да бъдете и вие. Тези думи са източник на огромна надежда за всички нас. Те ни уверяват, че Исус е подготвил място за нас в небето и че Той ще се върне, за да ни вземе при себе си. Тази надежда не е само за бъдещето. Тя ни дава сила и упование в нашият ежедневен живот. Времената може да са трудни, изпитанията тежки, но ние знаем, че Господ ни е обещал вечен живот с Него. Това ни дава кураж да продължим напред, независимо от обстоятелствата. Очакването на второто пришествие на Исус Христос е не само надежда, но и призив за духовна бдителност. В Матей 24, от 42 стих до 44, Иисус ни предупреждава: Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашият Господ. Но това да знаете, че ако стопанинът на дома би знаел в кой час ще дойде крадецът, би бдял и не би оставил да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, защото в час, в който не мислите, човешкият син иде. Тези думи ни напомнят за необходимостта да бъдем винаги готови. Не знаем кога ще се върне Исус, но трябва да живеем всеки ден така, сякаш Той може да дойде в този момент. Това означава да бъдем духовно бдителни, да пазим сърцата си чисти и да живеем според Божиите заповеди. Очакването на второто пришествие на Христос трябва да ни подтикне към активна вяра и любов към ближния. В Първо Солунци, 5 глава, стих 11 ни се напомня: Затова насърчавайте се помежду си и се назидавайте един друг, както и правите. Нашата вяра не трябва да бъде пасивна, тя трябва да бъде жива и дейна. Това означава да показваме Божията любов чрез нашите действия, да помагаме на тези в нужда, да подкрепяме приятелите и семейството си и да бъдем светлина за света около нас. Иисус ни призовава да обичаме ближния си както себе си. Това е една от най-важните заповеди и тя е свързана с нашата вяра в Неговото второ пришествие. Когато обичаме и служим на другите, ние показваме, че сме готови за Неговото завръщане и че живеем според Неговите учения. В Откровение, 22 глава, стих 12, Иисус казва: Ето, идва скоро и у мен е наградата, която давам да отплатя на всеки според каквито са делата му. Тези думи ни напомнят, че нашата вярност и усилия ще бъдат възнаградени. Бог вижда всичко, което правим в Неговото име и ни обещава награда за нашата вярност и усърдие. Това не означава, че трябва да работим за награди, но е утеха да знаем, че Бог цени нашите усилия. Нашата мотивация трябва да бъде любовта към Бога и към ближния, но знаейки, че Бог ще ни възнагради, ни дава допълнителна сила и увереност да продължим да се трудим в Неговото име. Второто пришествие на Исус Христос ни подтиква не само към личен духовен растеж, но и към общностен. В Тит, 2 глава, от 11 до 14 стих, апостол Павел ни насърчава да живеем благочестиво и да очакваме блаженната надежда и явяването на славата на нашия велик Бог и Спасител Иисус Христос. Това означава да работим заедно като църква, да се насърчаваме един друг и да изграждаме нашата общност във вяра. Една от най-големите сили на християнската общност е взаимната подкрепа. Когато сме обединени в очакването на Христовото завръщане, ние сме по-силни и можем да устоим на всякакви предизвикателства.
Нашата вяра не е само лична, тя е и общността. Заедно можем да постигнем много повече, да разпространяваме Божията любов и да подготвяме света за Неговото второ пришествие. Второто пришествие на Исус Христос е не само бъдещето събитие, което очакваме, но и мощен стимул за нас да живеем сега в светлината на тази велика надежда. Тази надежда ни дава упование в трудни времена, призовава ни към духовна бдителност и активна вяра. Мотивира ни да обичаме и служим на другите и ни обещава награда за нашата вярност. Нека бъдем бдителни, да укрепваме вярата си, да проявяваме любов и да се насърчаваме един друг, очаквайки славното завръщане на нашия Господ и Спасител. Вярвайте, бъдете готови и живейте с радост и надежда, защото Господ идва. Нека завършим с кратка молитва. Всемогъщи Боже, благодарим Ти за обещанието на второто пришествие на Твоят Син Иисус Христос. Молим Те, помогни ни да бъдем бдителни и готови за Неговото завръщане. Нека нашата вяра бъде жива и дейна, изразена чрез любов и грижа към ближните. Дарявай ни с мъдрост и сила да живеем според Твоите заповеди, за да бъдем светлина за света и достойни за наградата, която си ни обещал. В името на Исус Христос, нашият Господ и Спасител, се молим. Амин. Бог ще използва най-голямата ви болка, за да стартира най-великото ви призвание. В живота на всеки от нас има моменти на голяма болка и страдание. Понякога тези моменти ни се струват непосилни и ни карат да се чувстваме безнадежни. Но като християни, ние вярваме, че дори в най-мрачните моменти Бог работи в нашия живот за наше добро. В тази проповед ще разгледаме как Бог използва нашата болка, за да ни подготви и да ни води към нашето най-велико призвание. Нека започнем с една от най-силните истини в християнството, че Бог може да преобрази нашата болка в нещо красиво и значимо. В писанието четем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призвани според Неговото намерение. В Римляни 8 глава 28 стих. Това означава, че дори нашите най-болезнени преживявания имат цел и значение в Божия план. Бог не оставя нищо на случайността. Всяка болка, всяка сълза има своето място в Неговият велик план. Примерът на Йосиф. Един от най-ярките примери за това можем да видим в живота на Йосиф от Стария Завет. Йосиф беше любим син на баща си Яков, но поради завистта на своите братя беше предаден като роб в Египет. Представете си болката и страданието, които Йосиф е изпитал, когато е бил отделен от семейството си и принуден да живее като роб в чужда земя. Но дори в тези трудни моменти Йосиф запазва вярата си в Бог. През множество страдания и несправедливости, от продажбата му като роб до неправедното му затваряне в затвор за нещо, което не е извършил, Йосиф остана верен на Бог. И в крайна сметка, Бог го издигна до позиция на голяма власт в Египет, където той успява да спаси много хора от глад. Неговата болка и страдание се превърнаха в мост към най-великото му призвание – да бъде спасител на много народи. Това е пример за това как Бог може да използва нашата болка за неговите велики цели. Примерът на апостол Павел. В Новия Завет апостол Павел пише за своят трън в плътта. Болка или слабост, която Бог не е отстранил въпреки неговите молби. Вместо това, Бог му казва: «Доволно ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. И така, с преголяма радост, по-добре ще се похваля с немощите си, за да почива на мене Христовата сила». Във 2 Коринтяни 12 глава стих 9.
Павел осъзнава, че именно чрез неговата слабост, Божията сила и милост стават още по-очевидни. Този трън в плътта може да е бил физическо заболяване, емоционална болка или духовна трудност. Но независимо от това какво е било, той е служил като постоянен напомнящ знак за Павел, че Божията сила работи най-добре, когато ние сме слаби. Павел разбира, че чрез страданието си той става по-близък до Бога и по-способен да служи на другите. Тази болка се превръща в средство, чрез което Бог му показва своята сила и милост. Библията е пълна с примери на библейски герои, които са преминали през големи страдания, но са намерили в тях своето призвание. Един пример е Давид. Давид, бъдещият цар на Израил, премина през много трудности, преди да се възкачи на трона. Той беше преследван от цар Саул, който се опитваше да го убие. Давид прекара години в бягство, криейки се в пустинята и в пещерите. Въпреки тези изпитания, Давид остана верен на Бога и не се опита да вземе властта чрез насилие. Неговата вяра и търпение бяха възнаградени, когато Бог го направи цар. Може би не всички от нас са преживели такива драматични събития като Йосиф или апостол Павел, но всеки от нас е изпитвал болка и страдание в някаква форма. Възможно е да сте преминали през загуба на близък човек, сериозно заболяване, финансови затруднения или лични разочарования. В такива моменти е лесно да се почувстваме изоставени и да загубим надежда. Но важно е да помним, че Бог е с нас във всяка ситуация и Той има план за нас. Когато преминаваме през трудности, можем да се обърнем към Бог в молитва, като му се доверим, че Той знае най-добре и има план за нашето добро. Вярвайте, че Бог не само вижда вашата болка, но и работи в нея и чрез нея, за да ви подготви за нещо по-велико. Нека разгледаме и няколко примера от съвременния живот. Възможно е да познавате хора, които са преживели големи изпитания, но след това са намерили своето призвание именно чрез тези изпитания. Например, много хора, които са преминали през сериозни заболявания, след като се възстановят, започват да служат на Бога. Когато преминаваме през трудни моменти, можем да се доверим на Бог, че Той знае как да използва нашата болка за наше добро и за доброто на другите. Бог има начин да преобразява най-тъмните ни моменти в светлина, която осветява пътя ни към нашето призвание. Важно е да не се отказваме и да не губим надежда, дори когато сме изправени пред големи изпитания. Трябва да вярваме, че Бог има план за нас и че Той ще използва нашата болка за нещо по-велико. Как да открием нашето призвание? Откриването на нашето призвание може да бъде труден и дълъг процес, особено когато сме в средата на страдание. Ето няколко стъпки, които могат да ни помогнат в този процес. Молитва, четене на Библията и размишление върху нея. Прекарвайте време в молитва и размишление върху Библията, за да чуете Божия глас и да разберете Неговата воля за вашия живот. Бог често говори в тихите моменти, когато сме насочени към Него. Библията е източник на мъдрост и вдъхновение. Четете я редовно и търсете насоки и примери за това как Бог е използвал болката и страданието на други хора за Неговите цели. Общение с вярващи. Споделяйте вашите преживявания и търсения с други християни. Често Бог използва нашето общение с други вярващи, за да ни даде насоки и подкрепа. Служение на другите. Опитайте се да служите на другите, дори и когато вие самите страдате. Чрез служението си често откриваме нашето призвание и разбираме как можем да бъдем полезни на другите. Доверие в Божия план. Накрая,
Най-важното е да имаме доверие в Божия план за нашия живот. Дори когато не разбираме защо не се случва определена болка, трябва да вярваме, че Бог има план и че Той ще използва всичко за наше добро и за Негова слава. Заключение. Бог може и ще използва най-голямата ви болка, за да стартира най-великото ви призвание. Нашите рани могат да станат нашата сила, когато ги предадем на Бога и му позволим да ги използва за Неговата слава и за благословение на другите. Не се отказвайте, когато животът ви поднася болка. Помнете, че Бог не само вижда вашата болка, но и работи в нея и чрез нея, за да ви подготви за нещо по-велико. Доверете се на Неговата мъдрост и любов и бъдете готови да видите как Той ще превърне вашата болка в благословение. Какво се случва с хората, сключили сделка с дявола? Това не е просто легенда или приказка, а реалност, която засяга духовният живот на много хора. Дяволът винаги търси начини да отклони хората от Божия път и да ги води към вечна погибел. Дяволът е майстор на измамата и лъжата. В Йоан 8 глава 44 стих Исус описва дявола като лъжец и баща на лъжата. Той предлага на хората временни земни удоволствия, богатства и власт, но скрива ужасната истина за цената, която те ще трябва да платят. Когато хората сключват сделка с дявола, те се съгласяват на нещо много по-страшно, отколкото могат да си представят. Един от най-известните примери в Библията е Юда Искариотски, който предаде Исус за 30 сребърника. В Матеи 27 глава от 3 до 5 стих се казва, че след като видя какво е направил, Юда се разкая и върна сребърниците, но не можа да понесе вината и се обеси. Сделката с дявола го доведе до отчаяние и смърт. Цар Саул също сключи сделка с дявола, като се обърна към вражески духове и магиосничества. В Първо летописи, 10 глава, 13 и 14 стих се казва: така умря Саул заради престъплението, което извърши против Господа, против Господното Слово, което не опази, а още понеже се беше съвещал с запитвача на зли духове, за да се допита до тях, а до Господа не се допита. Затова той го смъмри и обърна царството му към Давид, Есеевия син. Цар Саул бе отхвърлен от Бога и загуби всичко, включително живота си. Когато човек сключи сделка с дявола, той става духовен роб на злия. В Римляни 6 глава, стих 16 се казва: не знаете ли, че на когото предадете себе си като послушни слуги, слуги сте на онзи, на когото се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Този робски статус води до духовна деградация и отдалечаване от Бога. Сделката с дявола има сериозни последствия, не само за духовния, но и за физическия живот. Хората, които се отдават на злото, често се сблъскват с болести, злополуки и други неприятности. Те губят мира и радостта, които Бог предлага. Най-страшната истина за сделката с дявола е, че тя води до вечна погибел. В Матей 25 глава стих 41 Исус казва: тогава ще каже и на тези, които са от лявата му страна: идете си от мене, вие проклети във вечният огън, приготвен за дявола и неговите ангели. Тези, които се предават на дявола, ще бъдат осъдени заедно с него в края на времето. Как да се предпазим от дяволските измами? Стойте близо до Бога. В Яков 4 глава стих 7 се казва: и така, покорявайте се на Бога, но се противете на дявола, и той ще бяга от вас. Когато сме близо до Бога, ние сме защитени от дяволските измами.
четене на Библията. Словото Божие е нашето оръжие срещу дявола. В Ефесяни 6:17 се казва: «Вземете също за шлем спасението и меча на духа, който е Божието слово». Четете и размишлявайте върху Божието слово, за да се укрепите духовно. Молитва. Молитвата е ключова за нашето духовно здраве. В Матей 26:41 Иисус казва: «Бдете и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно». Постоянната молитва ни помага да стоим на страна от дяволските изкушения. Общение с вярващи. Ние сме силни, когато сме заедно с другите вярващи. В Евреи 10:25 се казва: «Като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичаи да престават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава». Общението с други вярващи ни подкрепя и ни помага да стоим здраво във вярата. Последици от сделката с дявола. Братя и сестри, след като разгледахме основните аспекти на сделката с дявола, нека се задълбочим в последиците, които тя носи. Тези последици могат да бъдат разглеждани на три нива – духовно, психологическо и физическо. Сключването на сделка с дявола означава преднамерено отклоняване от Божия път. Това води до загуба на връзката с Бога, защото грехът и злото ни отделят от Неговата святост. В Исаия 59 глава стих 2 се казва: «Но вашите беззакония са ви отлъчили от вашият Бог и вашите грехове са скрили лицето му от вас и той не иска да чува». Както вече споменахме, човекът, който се предава на дявола, става негов роб. Той губи своята духовна свобода и попада под контрола на злия. В Йоан 8:34 Исус казва: «Исус им отговори: Истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха». Най-страшната последица от сделката с дявола е вечната погибел. Тези, които съзнателно избират да служат на злото, ще бъдат осъдени заедно с дявола в края на времето. В Откровение 20 глава стих 10 се казва: «И дяволът, който ги мамеше, бе хвърлен в езерото от огън и сяра, където се извярат и лъжепророкът, и ще бъдат мъчени денем и нощем до вечни векове». Когато човек осъзнае последиците от своята сделка с дявола, той често изпитва дълбоко чувство за вина и срам. Това може да го доведе до депресия и отчаяние, както стана с Юда Искариотски. Дяволът не може да предложи истински и траен мир. Хората, които се предават на злото, често изпитват вътрешно безпокойство и страх. В Исаия 57 глава 20 и 21 стих се казва: «А нечестивите са като развълнувано море, защото то не може да утихне и водите му изхвърлят тиня и кал. Няма мир за нечестивите, казва моят Бог». Духовна празнота. Дяволът обещава много, но в крайна сметка оставя хората духовно празни и незадоволени. Тази духовна празнота води до търсене на още и още удоволствия, които никога не могат да запълнят истинската нужда на душата. В някои случаи хората, които се отдават на злото, могат да страдат от физически болести и страдания като резултат от своите действия. Това може да бъде следствие от духовната и психологическа тежест, която те носят. Хората, които сключват сделки с дявола, често се изолират от обществото и от своите близки. Те могат да загубят доверието и подкрепата на семейството и приятелите си. В най-крайните случаи, сделката с дявола може да доведе до физическа смърт, както видяхме с Юда Искариотски и цар Саул.
Въпреки ужасните последици от сделката с дявола, Бог винаги предлага надежда за спасение. Той е милостив и готов да прости на всеки, който искрено се покае и се обърне към Него. В Йоан 1 глава стих 9 се казва: ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Истинското покаяние включва искрено съжаление за греховете и решителност да се откажем от тях. Това е първата стъпка към възстановяване на връзката с Бога. Исус е нашият Спасител и Изкупител. Той даде живота си за нас, за да можем да имаме вечен живот. В Йоан 3 глава стих 16 се казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. След като се покаем и повярваме в Исус, трябва да живеем в послушание към Божието Слово. Това означава да избягваме злото и да се стремим към праведност и святост. Заключение. Братя и сестри, нека бъдем бдителни и да се пазим от дяволските измами. Сделката с дявола може да изглежда привлекателна, но тя носи само страдание, робство и погибел. Нека се обърнем към Бога с покаяние и вяра, за да получим Неговата милост и вечен живот. Нека се молим за мъдрост и сила, да стоим твърдо във вярата и да избягваме всяка форма на зло. Нека се доверим на Божията благодат и защита, за да можем да живеем в светлината на Неговата истина и любов. Никога не пренебрегвайте тези знаци. Дяволът може да изпрати демонични хора в живота ви. Живеем в свят, където дяволът е наоколо, търсяки кого да погълне. Сатана и неговите демони могат да изпратят хора в нашия живот, които изглеждат невидни, но имат скрити намерения. Ние трябва да бъдем бдителни и да разпознаваме знаците, които Бог ни дава, за да се предпазим. Първи знак – фалшиви приятели. В Библията, в Псалм 41 стих 9 се казва: да, самият ми близък приятел, на когото имах доверие, който едеше хляба ми, вдигна своята пета против мене. Фалшивите приятели са хора, които изглеждат верни и добри, но в действителност работят против вас. Те могат да говорят зад гърба ви, да ви манипулират или да ви водят в грях. Когато почувствате, че някой във вашия живот не е искрен, не пренебрегвайте този знак. Помислете за Исус и Юда. Юда бе един от 12-те апостоли, един от най-близките до Исус, но той предаде Спасителя за 30 сребърника. Лъжливите приятели могат да бъдат много близки до нас и все пак да имат скрити намерения. Бъдете внимателни и молете Бог за мъдрост да разпознавате тези хора. Втори знак – чувство за безпокойство. Филипяни 4 глава, 6 и 7 стих ни напомня да не се тревожим за нищо, но да се молим за всичко. Когато някой човек в живота ви предизвиква чувство на постоянно безпокойство или тревога, това може да е знак, че дяволът се опитва да ви атакува чрез този човек. Бог ни дава вътрешно спокойствие и когато го загубим, трябва да се запитаме защо. Безпокойството може да се прояви по много начини. Неспокойни нощи, постоянно усещане за страх или притеснение, или дори физически симптоми като главоболие и стомашни проблеми. Ако забележите, че определен човек предизвиква тези чувства у вас, трябва да се замислите за влиянието, което той или тя има върху вас. Молете се Бог да ви разкрие истината и да ви даде сили да се отдалечите от тези, които ви водят към тревога. Трети знак – поквара и изкушение. В 1 Коринтяни, 15 глава, 33 стих е записано: не се заблуждавайте, лошите другари
покваряват добрите нрави. Демоничните хора могат да ви изкушават да грешите, да ви водят по път, който не е угоден на Бога. Те могат да ви подтикват към грях, да ви убеждават, че няма нищо лошо в това, което правите. Не забравяйте, че дяволът е майстор на измамата. Помислете за Давид и Вирсавее. Давид, мъж по Божието сърце, се подаде на изкушението и извърши прелюбодейство с Вирсавее. Това доведе до много страдания и проблеми в живота му. Изкушенията могат да изглеждат привлекателни, но те винаги водят до разрушение. Когато някой човек ви подтиква към грях, не пренебрегвайте този знак. Четвърти знак – разделение и конфликти. В Ефесяни 4 глава, 26 и 27 стих се казва: «Гневете се, но без да съгрешавате, слънцето да не залезе в разгневяването ви». Демоничните хора често причиняват разделение и конфликти. Те сеят раздори и създават вражда между близки хора. Ако забележите, че някой човек постоянно предизвиква конфликти, това може да е знак, че трябва да се отдалечите от него. Конфликтите могат да разрушат семейства, приятелства и общностите. Дяволът обича да използва разделението, за да ни направи по-слаби и уязвими. Когато видите, че някой постоянно причинява конфликти, молете се за мир и търсете Божията мъдрост, за да разберете как да се справите с ситуацията. Пети знак – липса на покаяние. В Матей, 7 глава, от 15 до 20 стих, Исус ни предупреждава за лъжливите пророци, които идват при нас в овчи дрехи, но отвътре са вълци-грабители. Един от знаците, по които можем да ги познаем, е липсата на истинско покаяние. Когато някой човек постоянно греши, но не показва никакво разкаяние или желание да се промени, това е знак, че този човек може да е под влиянието на дявола. Истинското покаяние включва съжаление за греховете, желание за промяна на поведението и на начина на живот. Ако някой човек в живота ви продължава да греши без разкаяние и покаяние, трябва да бъдете внимателни. Бог ни призовава да се покаем и да се обърнем към Него с чисто сърце. Не позволявайте на тези, които не желаят да се покаят, да ви водят по неправилния път. Шести знак – постоянни негативни влияния. В Притчи, 4 глава, 23 стих се казва: «Пазете сърцето си повече от всичко, защото от него са изворите на живота». Ако някой човек в живота ви постоянно ви носи негативни емоции и ви води към депресия или обесърчение, това е знак, че този човек може да е под влияние на демонични сили. Негативните влияния могат да разрушат вашата духовна стабилност и да ви отдалечат от Бога. Седми знак – опит за контрол и манипулация. В Галатяни, 5 глава, стих 1 се казва: «И така, стойте твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго». Демоничните хора често се опитват да контролират и манипулират другите. Те могат да използват тактики като заплахи, вина или емоционално изнудване, за да постигнат своите цели. Ако усещате, че някой се опитва да ви контролира, бъдете внимателни и потърсете Божията помощ. Осми знак – липса на плодове на духа. В Галатяни, 5 глава, 22 и 23 стих се казва: «А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон». Ако някой човек в живота ви не проявява тези плодове, това може да е знак, че този човек
не е воден от Божия дух. Демоничните хора няма да проявят любов, радост, мир и други плодове на духа, а вместо това ще сеят хаос и разрушение. Как да се защитим? Номер едно. Молитва. Постоянната молитва е нашето най-силно оръжие. Молете се, Бог да ви даде мъдрост и разпознаване. Номер две. Четене на Библията. Словото Божие е светлината, която ни води. Четете го редовно и размишлявайте върху него. Номер 3. Общение с вярващи. Събирайте се с хора, които споделят вашата вяра. Те ще ви подкрепят и ще ви помогнат да останете силни в Господа. Номер 4. Изследване на сърцето. Периодично се запитвайте какво място заема Бог в живота ви. Бъдете честни със себе си и се стремете да бъдете близо до Него. Номер 5. Духовна подготовка. Взимайте участие в духовни практики, като пост и молитва и размишление върху Божието Слово. Те ще ви помогнат да останете духовно силни и бдителни. Заключение. Братя и сестри, нека не пренебрегваме знаците, които Бог ни дава.